Здравейте всички и връщам епизод номер 3 на нашата поредица на изграждането Люксембург към върха, както искате го наричате, няма значение по абсолютно никакъв начин какво, защо, как се казва. Важно е какво се случва. Сега, ще започнем, тъй като този епизод ще бъде по-дълъг от очакваното май, защото има повече контент, който искам да ви покажа. Първо, ще започнем с трансферите, след което ще покажа нашето европейско приключение и така. Първо ще е интересно, може би да започна с играчи, които привлеках миналия сезон, в края на миналия сезон. Не знам дали в епизода, в който минали ги коментирахме, но един от тях е Роналдо Машадо, който беше отдаден под наем. Другия е Хуго Мюллер, който също беше отдаден под наем. Имаме сателит отбор, който ни позволяваше да отдаваме играчи под наем. Там дадахме Емануел Чиша, Оливия Да Силва, Майк Шимош, всъщност тях ги привлякахме, но тях си ги дадахме обратно под наем. Започваме с истинските трансфери, тези са по-скоро за бъдещето. Има играчи, които са с потенциал, но те са по-скоро за бъдещето. Първият истински трансфер, който направихме, е Марли Филикс, централен защитник, юноша на Лион. Гент е играл, след което във вторият отбор на Гент. 23 годишен, ball playing defender, перфектен е за това, което ни трябва. Бартош Мрожек е новият ни вратар. Стабилен вратар, няма какво да кажа друго, освен че просто стабилен вратар, нищо специално. Новият ни ляв бек е Марк Геворгян. Нещо арменско има тук 100%, но е немски и юношески национал от Лиферинг, които са сателит на Red Bull Salzburg, така че един вид взимаме от Red Bull отбор. Сакрас, който е ляв бек, също доста полезен футболист. Най-добрият трансфер, може би, който направи, беше Марсел, който игра 0 мача. Игра само един за купата. Той беше много стар, имаше много слаби атрибути, но по него взех, защото чисто и просто ни трябваше някакъв футболист, който да ни дигне репутацията малко или много. Улрик Енаме Ела е другия футболист, който привляках. Бивш футболист на Анже, играл в Брайтън, също има Оксер, Red Bull Salzburg също е бил там, това винаги е хубаво да се взимат играч от там. Другият футболист, който привляках, е Лорент Янс, както виждате, той вече не е тук, той напусна. Абделахи Махмуд е, може би, най-хубавите трансфери, които направих това лято. Национал на Мартиник, Маришас, Мавритания, не знам точно как се произнася тази нация. За съжаление, малко съм незапознат с тези африкански нации. Луи Бари е другия футболист, който поляха, юноша на Барселона. Само това ще кажа. От Уест Бром прави трансфер в Барселона, Астън Вила. Дори има дебют за първи отбор на Астанвил, би трябвало да има дебют за първи отбор на Астанвил. Играл иначе в английската футболна лига. 22 годишен е все още. Много добър трансфер. Един от най-добрите трансфери между този сезон. Заедно с Винсентил, който е активен люксембургски национал. Демек люксембургер. Той е люксембургер. И е крило, може да играе навсякъде почти напред, така че много поливалентен добър футболист. Тук пак идват юношки, които взех. Един от тях е Фабро, който е просто за да имам някакви юноши, които след време да имат homegrown статус или че са тренирани в клубът поне 3 години преди 21 години. Така, имаме и Айман Дардари, който по-скоро за опция за бъдещето, но люксембургски национал пак. Мигел Менино, който е един хубав халф, който взех от Спортинг Лисабон, мисля, че струваше 29 000. Точно така. Брайан Нагович, пак един от тези юноши. Яспер Пелко, също юноша. Алекс Бергер, също юноша. Тук вече просто купувах играчи, за да си запълня юношите и за да имам някакви играчи, които да развивам. И може би, даже не може би, а най-скъпият трансфер, който до сега съм правил и може би най-добрият трансфер ще бъде това, е Мохамаду Ендое, 18 годишен Сенегал от Сенепс Екселенс го взех за 93 000, но момчето има доста потенциал и очаквам да се развие доста добре. То 18 годишен, пък вижте за какви атрибути стана въпрос. Супер е, тук вече видите кои се разделихме, Оберкер, отиде под наем, официално раздел имаше с Емануел Джабуа, който изкара 6 месеца и реши, че иска да играе някъде другаде, което е напълно нормално. Свери Окланд напусна, както и Емануел Лапиере, той е доста по-зле физически вече, друг, който напусна, точно така, Янс,
Гари Бернард отиде под найем. Общо взето найемите няма какво да ви ги показвам, защото няма смисъл. Те са чисто просто да се обиграват. Пращам ги, например, Роналдо може да беше пратен в първа лига да играе. Където мога, пращам в нашата лига, където не мога, пращам в други лиги. Давид Суарес също ни напусна, също така, извинявам се. Нашето приключение играл съм ги преди доста време, преди около една седмица тия двубой. Да, грубо една седмица. Така че малко съм позабравил. Победа над Марибор в първият квалификационен кръг, в първият двубой, разбира се. Само да кажа, че ни се строеше стадиона и се налагаше, тъй като имаме апгрейд на стадиона, ще го коментираме това малко по-късно. Налагаше ни се да играем на друг стадион. Играхме другаде. Играхме тука, който не е много хубав стадион, но просто нямаше как. Играхме тука. Победа над Марибор 2-1 в първи квалификационен кръг в Шампионската лига. След което съдбата с по най-възможния гаден начин ни лиши от продължаване. В 94-та минута Лео Стюляч, който е някакъв супер измислен футболист, ни наказа и ни прати в лигата на конференциите. За жалост не успяхме да отстраним Марибор, макар че играхме добре и вторият в бой, но трябваше да си вземем матча просто. Първият матч трябваше да го вземем повече и тук може би трябваше да играем по-спокойно, но това ни прати в second qualifying round, в втория кръг на лигата на конференциите. Справихме се първо срещу отбор от Естония, на които дори няма да се опитам да произнасям името, в Талин. Победа над тези симпатяки с 3-1 в първият двубой. И категорична, тотално невероятна победа с 7-1 в втория двубой. Доста по-слаб отбор от нас, а те дори нямаха толкова много професионални футболисти, което е нормално, ние да ги бием с такава разлика. Ние играхме и много добре, разбира се. След което съдбата ни срещна с Ларн от Северна Ирландия, разбира се, на Уиндзор парк в Белсфаст, много хубав стадион, между другото. Доминация 3-1 като гости, доста хубав резултат за втория двубой, който успяхме да си извоюваме едно равенство. 93-та минута Лурик Енамела успя да направи 2-2 и да ги отстраним и да продължим към четвъртия квалификационен кръг. Където се случи това, изправяме се срещу Шкендия от 11 удара, имахме, вратарин беше ужасяващ, Боян Митрески, от 11 удара имахме 8 гола. За първ път ми се случва нещо такова. Тотална доминация, 8-3, Шкенджия. Беше хубаво това, защото не са лоши отборите. Даже се преценях, че въобще няма да мога да ги отстраним, но се справихме много добре. Това имах предвид, като казах, че съм наистина добър отбор. Победихме вторият двубой с 3-1, но това нямаше никакво значение, защото все пак ние продължаваме напред. Към лига фазата, където в лига фазата се справяме срещу 6 отбора, играем по един път срещу всеки отбор. Първият отбор от тях е Бате Борисов на Стад де Люксембург в Люксембург. Успяваме да ги победим категорично, тотално ги надиграхме, бой от всякъде. 3-1 Бате Борисов не е това, което беше едно време, явно. След което победа над Антверп, които не са лоши, треньора им е Марк Ван Бомел, който сега в момента между другото за живот се спекулира, че ще стане треньор на Милан, тъй като Стефано Пиоли напуска. Ван Бомел не е лош треньор, даже много добре се представят май Антверп, ако не се лъжа. И да, 2022-2023 с него май имат една титла. Да, точно така, 2023 имат една титла. Опитен треньор, доста добър треньор между другото. Но да, успяваме да ги победим много много домакини, много силен резултат за нас. След това съдбата ни срещна срещу Фамалисао, които направихме 1-1, Дамиан Фуртадо отбелеза. Ние тук играем за гостуващия екип, който е зелен, който е много готин между другото, но 1-1, турнирен резултат, много добър, точката си е точка. И първата загуба дойде срещу Брюнби, които тотално си ни биха, 4-1, няма колко коментират от двубой, имат много добри футболисти между другото. Брюнби играят много хубав футбол, играха много интересно, не успяхме да ги надиграем, горе-долу равностойно, но два чисти шанса имаха, повече владение на топката, просто класта си каза. След което в следващия двубой се изправим срещу Сервет, резултат беше 1-1, Дамиан Фуртадо изигра супер слаб мач, между другото игра добре в началото, изведнъж нещо му стана, какво стана, никакви положения не създаваше и така се случиха нещата, че направихме 1-1 срещу Сервет, не е лош отбор между другото, но може би трябваше тук да победим. И последният двубой, шестият, срещу Яблонец, който
благодарение на този резултат, 2 на 2 в 94-та минута Антонио Луис, който това му е единствения гол този сезон. Едно не играе много, но реши да го вкарам просто. В 94-та минута изравни и ни даде шанс да продължим напред. Където се изправяме срещу Фехервар от Унгария. Отбора, който мисля, че игра, ако не се лъжа, Янис Карабелев. Не съм 100% сигурен. Фехервар, те са нещо като наследници на Видеотон. Не съм 100% сигурен, може и да си, може, не, въобще нищо общо не мисля, че имат. Не знам откъде направих тази връзка, но както и да е. Победа 4 на 1. Тук вече след зимният ретерен период привлякахме, казах ви, няколко играча. Луи Бари лека по лека започна да влиза, Винсент Тил, да, Мигел Менино, тук вече имахме повечко широчина. Тези, които бяха първия сезон с нас, лека по лека вече изоставаха и виждате тотална доминация, абсолютно всеки бихме. Вторият двубой беше доста професионално изигран, 0 на 0, но нас това не ни интересуваше, нас ни интересуваше чисто и просто само и само да успеем да си вземем турнирния резултат, да му да продължим напреде, и го направихме. В следващия кръг съдбата отново ни срещна с Фамалисао, които бяха в нашата... Те не бяха в нашата група, но бяха един от отборите, които срещу които играхме първоначално. Много силен матч за тях, много слаб матч за нас. Очудващо е, че не ме биха с повече, може би трябваше, но понякога съдбата ти се усмихва, и като ти се усмихва, единство нещо, което му направиш е да се радваш. Вкарахме, помислих, че ги бием, но пък те ме биха, те изравниха и отиваме към следващия двубой. Където, въпреки всичко, успяхме да ги отстраним. Благодаря на Дуспи, да, окей, но щяхме си го отстраним дори в редовното време, обаче победа вкара в 90 и 3-та минута, преди това играхме малко по-добре. Бих казал, че по-добре играхме и за тях изпусна Габриел Поведо отново, може би момчето му се събра много, но изпусна последната дуспа, нашите момчета си вкараха всичките, които бяха, и продължихме напред. Продължихме напред към четвърт финала на Лигата на конференциите. Не мога вярвам, това е трети, какво да говоря, трети сезон. Трети сезон, точно така, трети сезон, да, чай си, че се обърках, да, трети пълен сезон, който играхме. Играем четвърт финал на Лигата на конференциите. Това е нереално добре за нашия бюджет. Не знам как сме тука, не ме питайте. Не съм сменил тактиката, нито нищо. Хайдук ги отвяхме. Не ги бихме, Хайдук ги отвяхме. 5 на 1. Супер силен матч. Отново Винсент Тил, Улрик Енамела. Много важни голове, много голове. Виждате той, че реализира много попадения, много важен футболист. Съвсем, съвсем лекичко така взе нещата в свои ръце от Джонатан Ментеки и Гари Бернард и се превърна в много ключова фигура. 5 на 1 първият бой, вторият бой беше просто протоколен, което значи, че ние потенциално ще играем на полуфинал. Хайдук не ни оставиха толкова лесно да продължим. Хърватите се представиха доста добре, доста по-добре втория матч. Дори мога да кажа, че се измъкнах леко, но пък аз също си имам класа достатъчно, че да го изкарам този двубой без да бъде нещо фрапантно и да продължа напред към полуфинала на Лигата на конференциите. Полуфинал. Където съдбата ни срещна с най-добрия отбор, може би, който бяхме играли до сега. Вижте за какво стана просто. Значи Юниан Берлин, които 17-ти в Бундеслигата, това няма значение, но иска да видя играчите, искам да видите какви пари взимат играчите и за какви играчи стана въпрос. Тейлър Бут, Йосип Юранович, наистина скъпи играчи, Бурхард, добри скъпи играчи, отбора струва 345 милиона в столицата на Германия. Успяхме да направим едно много, много, много уважаващо двубойче, за малко да ме изнесат. Обаче си направихме един на един, което на мен това им беше много важно. Не знам, що сме играли тук, също много интересно избират тези стадиони. Може да играем на тяхния стадион, може би е прекалено малък, не знам, не съм сигурен. Както де, един, Александър Гамейро вкара, който ми е десен бек, той играе много сериозно и той. Но, за жалост, приключението на Жоне Сеш приключи тук. Люксембургския отбор, моят отбор, за жалост, не можа да продължи напреде. В 75-та минута Тейлър Булс отбеляза втория гол и тотално ме срина психически, много слаб в боите, определено играха по-добре от мен. Тук може би вече и чисто просто опита и качеството на играчите, които те имаха. Не че играха много по-добре, но се справиха доста по-добре. Двамата им бекове играха много добре, особено Кител.
Той си и добър играч като цяло, но приключи приказката тук. Направихме много-много силен сезон. Много приходи в хазната на отбора. Вижте се какво стана въпрос. Прекрасно, просто прекрасно. Не знам дали в следващия няколко сезон въобще ще мога да стигна до тук, но браво. Браво, браво, браво. Аз съм много доволен от това. И сега идва момент да коментираме лигата, другите турнири, в които отбора ми взе участие. За лигата на Люксембург се представихме отново подобаващо. Даже доста време от сезона бяхме на втора, трета позиция и изведнъж, когато захапахме първото място, не сме пускали от горе-долу. Две трети от сезона бяхме назад, пак към ние се бяхме концентрирали. Аз доста често играх с титулярите в лигата, в лигата на конференциите, на Челси ще се справят срещу Унион Берлин. Най-вероятно ще бъде ясен тук резултата, но все пак. Челси и Унион Берлин, треньор си има Диего Симеоне. Вау, интересно. Но първи, две загуби, много добре се представяме. Играчи, които може би да изкоментирам. Рейчи играе много добре от Ецела. Два сезона подред става голмайстор. Общо 64 гола за два сезона, което е много добре. А Рената и Улрике Мела, се представя добре. Другите отбори, които играят в лигата на конференците, ще бъдат Ецела, Суефт Есперанж и Дюделанж. Този сезон няма част за прогрес. И нещо още, което искам да коментирам, е, че взехме и купата. На финала победихме Хосингер, които са от третата дивизия. Не знам как стигат ти отбори до финала, но ние си взехме тук купата. За мен това е важно. Сега ще видим как се представили другите отбори. Първият е Ецела Етелбрук. Мисля, че се произнася. Те започват от първия квалификационен кръг срещу Сараево. Първо са загубили като гости. Но след това доста силен резултат, 6 на 0 като домакини. Прожат напред, където се спре срещу Лапи, които са от Косово, отбор, който тотално въобще би трябвало да ги бием без проблеми. Но Ецела се представят доста добре и побеждават и в двата двобоя. Първо с 3 на 1, после 4 на 2, след което Анортозис Фамагуста се оказат малко силен отбор за тях. Кипърският отбор ги отстранява благодаря на 1-1 и след това 2 на 1 като гост в Кипър. Явно е бил труден в бой, за жалост не са успели да се справят. Прогрес също се представят добре. Добре, не мога да кажа нищо лошо, предвид, че още сме трета година, първа лека по лека се развиват нещата. Побеждават Трепене, които са от Сан Марино. Трепене са отбор, който въобще би трябвало да ги бием с много-много повече разлика, но както и да е. Побеждават ги, това е важно. След което Рахов Честохова, полския отбор, за жалост не успяват тук да се правят, но пък поляците са много стабилен отбор. Те между другото са и много хубав отбор. Двата мача ги бият. Не знам, аз дори също бих и аз имал проблем срещу този отбор, така че пак казвам, браво. И последният отбор, който играе по някакъв друг начин в Европа, е Суефт Есперанж, който са отстранили в първия квалификационен кръг. Хубавото е, че трети отбор успя да преодолеят първия квалификационен кръг, което е добре. Това са си точки, които, окей, може да не са много, например, но аз компенсирам за другите отбори за сега. Те успя да победят Арсенал Тиват, които за пръв път ги чувам от Черна гора. И двата мача, след което Брейкявик, които са от Исландия. Брейдаблик, не знам точно как се произнася, но първият двубой успява да завоюват едно силно равенство, след което губе за жалост и се връщат обратно в... Те също те са загубили като домакини, така че те си били в Люксембург вече като са загубили. Да видим как са се представили и националния отбор. През последната година, мисля, че последно гледахме с Азербайджан. Май точно така имаха две победи срещу Азербайджан. Ясно е какво се случва тук. Две загуби от... също загуба от Испания. Равенство с Уелс, което... Браво! Загуба от Турция. Загуба от Астрия Претаска. Загуба от Испания. Загуба от Уелс. И през 2026 година имате една победа приятелска среща срещу Гибралтар. И загуба от Ирландия, след което сега ще играят две приятелски срещи срещу Сан Марино и България. Ето ги хубавите новини. Вдигнали сме се напред. Люксембургската лига се е преместила с 14 места напреде,
което значи, че сме на 63-та позиция. Сега да видим ранкингс. 63-ти сме ние пред Албанската лига, пред втора, пред Optibet Virš лига, да ме е пред Латвия, пред Skybet League 2, пред Литуания, история, пред втора лига, но напред сме към Championship в... вау! Фортуна лига? Да, добре, това е втора дивизия. Но да, напред сме доста добре, което лека-полека се изкачваме топ 50. Е следващия чалендж. Но от това вече не зависи само и моята игра. Трябва и другите малко да опитат да направят нещо. Също така от наша лична страна сме на 85-то място вече в ранкингс. Вижте за какво става въпрос. 75-ти пред отбори като Бирмингам, не знам от какво правят тук, това може би от много години. Брайтън, Бърли, Евертън, доста английски отбори има. Лудогорец. Пред Лудогорец сме. Не мога повярвам, че сме пред Лудогорец. ЦСКА станали шампиони. Вау! Пред Лудогорец. Днепро, Депортиво ла Коруня, Еспаньол, Хетафе, вижте за какво става. Просто те, нали, не играят явно последните години, но минали за нас сме извоювали 17 коефициент, което е повече от отбори като Шахтьор, като Кьолн, като Бешикташ, Антверп, като Аталанта. Така че лека по лека би трябвало да се изкачиме. Добре е това. 25 имаме. Ще видим как ще се справим за по-напред. И тук сме на кое място вече? На 32-ро място. Сме Люксембург пред Молдова. Това е добре. Това е много добре, защото миналата година явно се отразило добре. 25-26 участие. Сега ако затвърдим още малко и влезнем в топ 30, ще бъде много добре, но имаме вече един отбор в втория квалификационен кръг на лигата на конференциите. Да, знам. Пак е добре. Един. И това... О, Лига Европа! Не. Конференция? Не. Чакай малко. Нещо тука. Лига Европа ли? О, вау! Имам един в... добре, демек. Значи, един от тези отбори ще играе в Лигата на конференциите. Не, два отбора в Лигата на конференциите, един в Лига Европа, първия квалификационен кръг. Аха, браво. И стадиона ми, който вече е експанднат от 4000 и... Мисля, че беше 4000, ако не се лъжа. Вече е 6000, 2000 места бяха експаднати. Браво, много се радвам, защото това е добре, тъй като в момента вече имаме по-голям стадион, съответно повече фенове, повече пари, така, знаете процедурата. Но да, надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Ако някой от вас иска да стане член, разбира се, че може да го направи в канала ми. Има опция да бъдете членове, което ще ми подпомогне финансово. Не, че имам нужда, но ако решите, може да го направите, разбира се. На мен беше приятно този сезон. Надявам се следващия сезон да успеем по някакъв начин да направим същия пробив в Европа. Съмнявам се, но имаме Шампионска лига. Там се надявам да продължим напред, защото там са истинските пари. Надявам се, че ви хареса епизода. Чао и до скоро.